Имате ли някоя много запомняща се случка в някое заведение, в някой бар? Един приятел и една девойка се запознаха в клуба и излизат от клуба, застават на едни дървени маса и пейка да правят каквото правят. И той явно яко е натискал и тази дървена маса се чупи и момичето си пада на главата и почва да й тече кръв от цялата глава. Това мисля, че е от тези истории, които казваш един приятел, ама пък то всъщност е бил той. Имам доста такива истории, обаче не бих искал да ви ги разказвам. Слеза пред камера, пък и майка ми ете там. Купихме една голяма торба с хляб и я дарихме на бездомници. Когато искате диджея да ви пусне някоя песен, какво правите? Има ли тактика? Нищо, просто слушам каквото пуска. Би говорил с него да я пусне. Добре, ами ако я няма? Викаме още по-силно. Давам му 20 кинта. 20 кинт. Да му я показвам на телефона, е така. Добре, ако я няма? Ако я няма, му казвам да пусне парче от него, специален поздрав. Диджей, дай някой с блутут. Луда по тебе. Кой музикален изпълнител, артист смятате, че трябва да дойде в България? Или Травис Скот, или Дрейк. Някой от хип-хопа бих казал Eminem или 50 Cent. Питбул. Питбул трябва да дойде. Травис Скот. Споделете вашето мнение долу в коментарите и не забравяйте да харесате и последвате.